средата на тазгодишното лято, докато слънцето се мъчи да се усмихне през облаците, кандидат-студентската надпревара продължава. Над 800 кандидат-студенти се явиха на приемния изпит по биология за специалностите медицинска сестра и акушерка в Медицинския университет Варна и филиалите в градовете Сливен, Шумен и Велико Търново. Изпитът е и за специалностите медицински лаборант, рентгенов лаборант, помощник фармацевт, рехабилитатор, медицински козметик и инспектор по обществено здраве, Медицински колеж Варна, както и за уникалната за страната програма за придобиване на квалификация военна медицинска сестра. Тоест времетраене 3 часа и включва тестова комбинация от 30 въпроса от материала по биология за 8, 9 и 10 клас. Теглянето на изпитните комбинации се извърши по електронен път. Процедурата бе наблюдавана от заместник-ректора по учебната дейност, професор доктор Албена Кераковска, кандидат-студенти, родители, преподаватели и квестори. Единствено в нашия университет и за първи път тази година тестовите комбинации се генерират по електронен начин, наживо пред кандидат-студенти, за да гарантираме максимална прозрачност и сигурност в изпитния процес и да сте убедени, че всяка една комбинация е абсолютно уникална и се генерира пред вашите очи наживо в изпитния ден. Започваме с случаен подбор на първия вид въпроси, които са от затворен тип с 4 възможни отговора, единият от които е верен. 20 въпроса виждате ги вдясно, 20 въпроса от всяка една тема, от затворен тип. Добавяме ги към изпитния тест. Добавихме още 5 въпроса от затворен тип. И преминаваме към изтегляне на последните 5 въпроса, които са за попълване на липсващи термини. Пред присъстващите в залата бе проиграно и контролно генериране на тестови въпроси, за да бъде демонстрирана уникалността на всяка една от комбинациите при теглянето. Изпитът започна след като всеки от кандидат-студентите получи комплект с тестовата комбинация. Успех на всички желаещи да учат в Медицинския университет Варна и филиалите в градовете Сливен, Шумен и Велико Търново.